Какво всъщност превръща едно действие в престъпление? И кога законът казва, че да причиниш вреда на някого не просто е позволено, а е напълно оправдано? Днес ще разгледаме точно тази тънка, почти невидима граница между престъплението и защитата, особено когато става дума за самоотбрана. Добре, нека започнем с един сценарий, който, надяваме се, на никого няма да се случи. Представете си го. Посред нощте. Чува се шум. Някой влиза в дома. Сърцето започва да бие лудо. В този момент на чист ужас и паника, какво може да се направи, което да е в рамките на закона? Този въпрос е в основата на всичко, за което ще говорим днес. Преди да разберем какво е позволено в такава екстремна ситуация, първо трябва да си изясним нещо фундаментално. А именно, какво изобщо законът смята за престъпление. Това е основата, върху която се гради всичко останало. Ето я и официалната дефиниция. Право от Наказателния кодекс. На пръв поглед звучи, доста юридически, нали? Но нека го разглобим на съставните му части, защото всяка една дума тук има огромно значение. И така, картинката е следната. За да бъде едно действие престъпление, трябва едновременно да отговаря и на 4 условия. Като скачени съдове са. Ако дори само едно от тях липсва, юридически погледнато престъпление просто няма. Това е рамката, която трябва да помним. И точно тук нещата стават наистина интересни, защото закона не е сляп. Той разбира, че животът понякога ни поставя в ситуации, в които едно действие, макар и формално да изглежда като престъпление, всъщност е напълно оправдано. Това ни води право към най-важното и най-често обсъждано изключение, а именно правото на неизбежна отбрана, по-просто казано, правото на самозащита. Това е моментът, в който законът признава правото на всеки да защити себе си. Ето го и самия текст от закона. Звучи малко тежко, нали? Сега ще го преведем на по-разбираем език, за да видим кога точно може да се действа и при какви условия. Това са 5 ключови съставки и всички те трябва да са налице едновременно. Например, не може да се говори за самоотбрана, ако някой се съпротивлява при законен арест, защото тогава действията на полицията не са противоправно нападение. Или пък, ако опасността вече е отминала, нападението не е непосредствено. А точно този последен елемент е изключително важен. И така, стигаме до може би най-важната дума тук – непосредствено. Какво всъщност означава тя? Не става въпрос само за физическия удар. Става въпрос за момента, в който е създадена реална, истинска и пряка заплаха. Ако някой разбива вратата на апартамент, опасността вече е непосредствена. Не е нужно да се чака нападателят да влезе вътре. Разбира се, правото на самоотбрана не е празен чек, не е неограничено. Има една много ясна граница и ако тя бъде прекрачена, защитникът може да се превърне в нападател в очите на закона. Нека видим къде точно се намира тази граница. Всичко се върти около една дума – пропорционалност. Законът не очаква от никого да бъде хирург в момент на паника и да преценява със златна везна. Но изисква защитата да не е явно, непропорционална. Обърнете внимание на тази думичка – явно. Тя е ключова. Ето един кристално ясен пример. Ако нападателят се обърне и побегне, непосредствената опасност вече е яма. Всяко действие от този момент нататък не се смята за защита, а се разглежда като чисто ново нападение. Това е отмъщение, а не самоотбрана. И точно когато си мислим, че правилата са ясни, закона въвежда едно огромно, ама наистина огромно изключение. Едно изключение, което променя всичко, особено в онзи сценарий, с който започнахме. Точно така. Защото когато става дума за защита на дома, правилата на играта се променят драстично. Законът застава твърдо на страната на онзи, който се защитава. Това е така наречената крепостна доктрина. Моят дом е моята крепост. Нека го кажем съвсем ясно. Този текст означава, че ако някой нахлуе в жилище с насилие или злом, онзи тест за пропорционалност, за който говорихме, просто отпада, изчезва. Законът приема по презумпция, че в такъв ужасяващ момент човек има правото да се защити с всички необходими средства. И законът отива дори още по-далеч. Той признава нещо много човешко – психологията. Той разбира, че в екстремни ситуации хората не мислят като юристи. Те действат инстинктивно, водени от страх. Това е, може би, един от най-хуманните текстове в Наказателния кодекс. Той казва, че дори извън хипотезата за дома, ако някой превиши границите на самозащита, но го е направил, защото е бил парализиран от страх, уплаха или е бил напълно объркан, смущение,
законът може да го оневини. Това е признание за човешката крехкост в критични моменти. Самоотбраната е голямата тема, разбира се, но не е единствената ситуация, в която причиняването на вреда е оправдано. Законът предвижда и други подобни хипотези. Крайната необходимост е класическият случай на избор на по-малкото от две злини. Да, чупи се прозорец, но се спасява човешки живот. А задържането на престъпник дава право на всеки да помогне на правосъдието, като задържи извършител, докато дойде полицията. Стига, разбира се, да не се прекалява с силата. В крайна сметка, целият закон за самоотбраната се опитва да начертае една почти невидима линия. Линията между правото на човек да се защити и нуждата на обществото да не допуска саморазправа. Дава ни правото да бъдем защитници, но не и съдници. И въпросът, който винаги ще остане е, в реалния живот, в момент на паника, колко ясна е всъщност тази граница.